и комитета, за да каже какъв е този експертен анализ, който са направили, така, независими експерти, не служители в Института по криминалистика на МВР, на въпросните записи. Аз мисля, че няма нормален и средно интелигентен човек в тази държава, който да не е наясно, че това са автентични записи като съдържание. Дори тези, които са симпатизанти на Бойко Борисов, си дават сметка, че такива разговори са проведени. Но те казват само, че са манипулирани. Те не казват, че не са истински. Точно така, да. Да чувам комисията. Става дума за един анализ, изготвен за около 20 различни човека, които контактуват чрез интернет. Като предмет на анализ са били тези клипове, които изтекаха в интернет с различни разговори между висши български държавни служители. Сега, ние честно казвам, не очаквахме, че експертизата, която ще ни бъде предложена от държавата в лицето на тази експертиза, която беше публикувана на сайта на прокуратурата, ще бъде толкова елементарна и толкова... И тя просто хвърля прах в очите, без да изкриви. Тя спестява много части от истината, но... Вижте, аз само ще ви кажа. На самата страница на прокуратурата пише: във връзка с повишения обществен интерес публикуваме, и след това пише: част от заключението на експертизата. Всъщност ние даже не четеме цялата експертиза, ние даже не четеме заключението. Ние четеме част от заключението и върху него трябва да си вадим изводи. И важното е какво гласи вашата перспектива, експертиза. Нашата експертиза гласи, че вътре в тези записи има аргументи само за това, че те са автентични. Ние естествено установихме, но това всеки може да го установи без да използва апаратура, че тези записи са презаписвани веднъж от една техника на друга техника, но ние смятаме, че разговорите вътре са автентични и че манипулацията, за която се говори в държавната експертиза, тя се отнася само до това, че е имало един презапис. Иначе аз мога тук да се впусна в технически подробности. А какви са, да кажем, съвсем маркирайте 2-3, защото трябва да приключвам? Има едни бипове, едни сигнали, които се повтарят с точност точно през 2,5 секунди. Точно това виждат нашите зрители. Да, точно това се вижда на картинката. През 2,5 секунди те се използват точно като воден знак, когато човек погледне спектрограмата, точно да види тези точки и да знае, че въпреки че, да речем, е презаписан този запис, то се прави точно с тази цел, да се види, че не е... Тоест, ако той е монтиран, тези интервали се нарушават. Точно така, тези интервали ще се нарушат. Същото важи и за това, че те имат същата динамика, както основните разговори. Също така, силата на звука за двамата говорещи е една и съща. Има фонов шум, който следва логиката на разговорите. И освен това, истинността на тези разговори може да бъде проверена и по косвен път. Например, може просто да се проверят фактите. Добре, благодаря ви, защото пресрочихме времето. Едно изречение: защо Октопод, и ви обещавам много.